Продължаваме с CDC-то, а по-специално тази класика Parker Jeter. В изпълнение изцяло неръждаема стомана. В комплект с механичен олив. Стилна опаковка. Подаръчна се води. Няма нищо друго. Parker Jeter. Класика в жанра. Може да се съхранява. Много приятен цвят. Сив. Френска работа. Нека да видим. Това е химикалката. Jeter. Изцяло стомана. Ето и пълнителят. Характерното щракане от Parker. Както и моливът. Тук схемата е по-различна. Супер е. Не е гел, но въпреки всичко си работи много приятно. Jeter са изключителна класика, има ги в най-различни варианти. Но този комплект за мен е доста приятен. Може да ги различавате по штракалката, ако ги носите някъде така. Доста готино. Имам един, така да кажем, обикновен Parker. Стомана и пластмаса в черен цвят. Класика. Штракането. Jeter си е Jeter. Супер стилен комплект, идеален за подарък. Естествено ги размених. Да си направите сами крайна сметка подарък. Перфектен аксесуар за вашето EDC. Все още ни се налага да се подписваме на някакви
документи. И си трябва химикалка. Също така може вътре да сложите и от Fisher космическата химикалка. Като си купувате пълнител, идва с адаптор, който става отлично за дьотера, и да си пишете с космическа химикалка и отвънка да е Паркър, ако не ви харесва стила на космическите химикалки. Това от мен. Дано ви е харесало видеото. Праските палците нагоре-надолу и до скоро.